тяхните изпълнения ще бъдат оценявани от жури в състав председател професор Делчо Тодоров, Василка Кузманова от Института за фолклор, доцент Петър Льондев и Красимир Петров. Учителите от мъжка фолклорна група с издигач Стоян Маламов. Те ще изпълнят песните Мара шета в градина и Завил се облак. Мара шета в градина, де море маро. Drugo!